Здравейте хора, аз съм Иван без БГ и това е първи епизод на как се прави. И в него ще ви покажа как да се нагласи компютъра да се изключи сам. Първо, влизате в старт менюто. Ето го бутонът на старт менюто. Ако сте на Windows 7, пишете в Search бара. Ако не сте, ако сте на Windows XP, тук някъде ще ви пише Run, в тази лента да го наречем. Цъкате Run и пишете ето това. CMD. Ето ви го, кликвате върху него, влизате. И сега как да се нагласим компютъра да се изключи сам. Трябва да напишем един простичък код. Shut down -s -t и тук се пише в секунди. Примерно искате 1 час, който е 360 секунди. Ако искате примерно 2 часа, 7200 секунди. Ако искате 3, ако искате 4, 14400 секунди. Аз ще го наглася на 4 часа. И на колкото там. Примерно искате да се обработите някой клип през нощта, пък не ви се седи толкова късно, нагласите го, обработва ви се клипа и компютърът ви се изключва или нещо друго, или няма да ви има. Така, натискате Enter и тук ви излезе едно съобщение. Трябва да ви излезе едно съобщение. Но аз съм го нагласил вече и просто тук ви излезе едно съобщение, където пише датата, когато ще ви се изключи, часът и колко минути. В моя случай 240 минути, някъде към 3 часа. Ще ми се изключи компютъра на 15 декември 2013 година. Като е с един удивителен знак. И така. И това ще от мен. Надявам се да съм ви помогнал. И до следващия път. Bună seara, doamnelor și domnilor, domnișoarelor.